От мене днес ще ви покажа един малко по-опасен експеримент. Тъй аз съм си подготвил чифт батерии, които са от старата батерия за лаптопа. Една малка игличка, тя вече си отиде, ама както и да е, памук и една най-обикновена капачка за похане. Така. И чифт клещ за всеки случай. Така. Предупреждавам, експериментът е опасен, затова не се опитвайте да го практикувате вкъщи сами. Аз само ще ви го покажа нагледно какво, кое, как трябва да се покаже. По-точно ще е много по-опасно. Така. За начало ще взема игличката и ще я сложа, така ще я хвана. Сега ще ви го покажа всичко какво трябва да се получи. Сега взимам иглата, внимателно допирам до той, нагрявам и веднага слагам на памука. И ето какво се получи. Един просто опасен експеримент за мене, ама не е много опасен, защото аз съм си го изпробвал стотици пъти и знам какво трябва да се получи. Така, това е всичко от мене. Надявам се по този клип да ви е харесал поне малка част. И както казвам, винаги продължавайте да гледате клиповете в моята страница. Те ще бъдат публикувани и на стената ми във Facebook, така че може да ги гледате навсякъде. Мога също пак да ви покажа експеримента, понеже ми хареса. И той остана от памука само. Аз съм си подготвил тук бая памук. Пак ще го направя. Интересен експеримент е, сега само да имате подходящите материали, но както казва, не всеки експеримент е уникален. По някои са, повярвайте ми, някои са опасни, които аз върша из къщи. За това, че докато ги направя всичките видове експерименти, ми отнема време, защото едно, че са опасни, едно, че винаги трябва да ги експериментирам аз най-напред първи, за да знам до каква степен са опасни, за да знам дали трябва да ви ги показвам. Така, пак ще го направим. Ако нещо се обърка, вземете си вода. Хоп. Ето го. Ако нещо се обърка, предупреждавам ви, вземете си едно шишенце вода за всеки случай, ако нещо се обърка. Това е всичко от мене. Казах ви един опасен експеримент. Надявам се да ви е харесал. Довиждане, до следващия път.